прочул се Янко полковник Янко бунтовник, люта българска комита. В Одринския вилият завлада Янко, пътища за постоянко карища, не дава на турчин на кара да излезне, не тука дънки свободно за дренки да идат. Турци писма телеграми телеграфират до Одринската бе паша. Правиш, то правиш бе пашо, юнак на юнака да найдеш, Янко полковника да хване. Пътища да ни освободи. Карища да ни утари. Пашата даваше жълтици на това младо одринско тиларче, да вика изотри награда, който са наеми Янко полковника да хвани. Пашата сребро ще го посребри, със злато ще го позлати. Всеки има мерак парите да вземе, ала никой кураж си няма пред Янко Балкана да застане. Вика летилар 2 дни, 2 дни тилар до 3 дни, никой за наемни наема. Най-после пашата решава, сам при Елка отиде Елка българска дъскалица, полковник Янко годиница, Елка млада хубавица. Отиде пашата и на Елка продума, може ли Елке бива ли моя ханамка да станеш, на висок чердак ще стоиш, ситни рубята ще нижиш, аз на гората тревата ще подпаля на овчарите, кошарите. Янко полковника ще хвана, кожата с кремък ще му удара, аз 3-годишен бузалък ще го напълня. Елка плесна ръце и се засмей на пашата продума. Помни си, Пашо, думите, какви ми думи бре думаш. Гледай да ни чуи Янко полковника, една вечер късно ще дойде заедно. С леглото Балкана ще те изнесе. Помни си, Пашо, думите, какви ми думи бре думаш. Гледай да ни чуи Янко полковника, една вечер от Балкана ще слезне, заедно с леглото ще те изнесе. Пашата 3 дена сроки даде. Ако Елка не са потурчи, на сила ще я потурчи. Излезна, не излезна пашата от къщи. Клекна Елка на дясно коляно, написа бяло писъмце.
излезна вънка на улица, по улицата вървяха, горе от Балкана, от тия голите помаци, дървени въглища и лопати продаваха. Отиде, писмото им даде и на помаци продума. А и това писмо е за Янко полковника. На хайдушкото кладенче, като стигнете, ако Янко го няма, писмото на кладенчето оставете. Ако писмото не му дадете, и на вас пътя ще завари. Помаци писмо вземаха, точно на обед стигнаха. Ето Янко пристига с него и млади момчета. Студена вода да пие, не бяло лице да се обистри. Помаци му писмо дадаха. Янко писмото прочете всичко разбера и на помаци продума: събличайте няколко момчета от вашите, моите момчета да облича. Дайте ми 2-3 катера и за одрена потегли. Кърски цветя набраха, право приелка отидаха, млада булка да направиха, а пак Янко младоженника. Зачухаха дървета да ули, нарочно край пашата минаха. Излезна пашата джумбиш да гледа. Янко пред пашата коленяса и на пашата продума: ние сме горе от Балкана, от тия голди помаци. Дървени въглища и лопати продаваме. Нарочно край тебе минахме някакъв подарък да наподариш. Бръкна пашата коин жоба и извади жълтица и ga на Янко подаде. Точно одрена ще напущат. Слушай, Янко, една тясна сукачка, един млад телар викаше: който са наеме Янко полковника да хване, пашата сребро ще го посребри, със злато ще го позлати. Пашата много пари ще даде Янко полковника да хване. Янко на елка продума: излезте отвънка удрена и ма чакайте, аз ще ида пазарлък с пашата да сторя. Върна се Янко, отиде и на пашата продума: аз съм пашо Ербапина, Деурена жив ще ти го доведа. Но 3 крини злато малко ме събира. 6 ако ми дадеш, ако жив Деурена не ти доведа, главата ми ще отрежеш, а нъмката ми харема ще вкараш. Много са пашата зарадва, че се найде юнак на юнака Янко полковника да залуят. Веднага 3 крини му злато дадаха. Отиде Янко, на момчета ги раздаде и на елка продума: отивайте на хайдушката поляна. Там ще ме чакате. Върна се Янко назаде, гледа наляво от шосето, един млад турчен ореше с сане брези биоли. Отиде и без да му дума продума на черна земя го свали, почна дрехи да му съблича, с полковнишки дрехи го облича. Турчена мяса не мяса Янко, като му сложи шапската същинския Янко полковника. Турчена на Янко продума: як ме бре Янко полковника, аз да лично познавам. Кога при пашата идеме в ръце ще те издада. Янко наново на земята го събаря, чекеля му устата отвори, скука му езики, издърпата му езики отряза, да не може нищо да каже. Рито го блъска към одрена. Турчена където види някоя позната кадана, дърпа се дано да го познаят. Па Янко отзаде му думаше: сус бе Деурено, до сега все към кадани налиташе, сега в моите ръце попадна, пак ли към кадани налиташ? Рита го Янко, кара го, при пашата го заведе. Пашата като го видя, много са пашата зарадва, веднага нареди в тъмни зандани да го върлят, да не знае кога е денем и нощи. Па Янко и пашата двамата седнаха млечно кафе да се почерпят. Янко на пашата продума: може ли, пашо, бива ли дрехите на полковника да ми подариш, кога някое време остарея, на моите внучета да се хваля какъв Деурен съм заувил. Веднага пашата нареди, дрехите на Янко донесаха. Пашата под мустак се позасмя и на Янко продума: слушай, има младо помаче, още една крина злато от мерени. Силка какво да направи? Янко се под мустак позасмя и на пашата продума: види сега, че Деурен е в нашите ръце. Много често пъти багаж съм оставил. Ще вземеш 2 съндъка да прикотиш. Единия парите ще сложим, в другия ти ще преседнеш, като багаж ще те оставя, какво ти искаш с нея можеш да правиш. Много са пашата зарадва, веднага нареди, 2 съндъка донеса, единия парите сложиха, в другия приклекна пашата да се мери и Янко това чакаше. Отгоре капака му удари, от джеба пирони изкара, се мрука ги зачука и го накатара оседла. Кара го Янко, кара го, на хайдушката поляна го закара.
кога на Хайдушката поляна стигнаха, спуснаха салата му момчета, пълния чанти и джобое. Някой по крачоите пуща, като пътезайката да крие парзата в чорапите. А падет беа после междиви, чака вторият съндък да разковат. Кога вторият съндък разковаха, ни найдаха пари алтани, най-найдаха на пашата чалмата. Елка за брадичката го фанала, лекичко го Елка сдрусала и на пашата продума. Я виж, Пашо, къде се намираш? Да не там Султан Селим Джимие, Диколе Чершие, 9 харема санамки и 10 бели българки. Или се, Пашо, намираш пред Янко полковника в Балкана и пределка млада хубавица. Да та Коледа ни кандисам, че заманата го скроила от това лявото крою, тъй Цариградски терзия да дойде, да не може да го ушие. Взимала да го скроила от това лявото крою, тъй Цариградски терзия да дойде, да не може да го уши. Едната му ръка отрязали, едното му око извадили, двама от помацата задължиха Цариград на султана да го закарат. Ако на султана харесат, нека българи да тормози. И от тогава и до сега турците си имат страха от българите, но най-много от Аспаруховите българи.